Честита победа, коментарите за матча. Стана много хубав матч. Беше, както се казва, дерби. Втория срещу третия. Поздравления за отбора на Долно Езерово. Имахме закачка с тях още от Каменцата. Мисля, че отново показахме, че сме по-добри от тях. Пък дано следващия път те да набият. Вижда се вече първия пред вас след днешната загуба. Винаги съм казвал, кой е първи, кой е втори, няма значение. Играем си играта, какво се получи. Все пак стимула не става ли, не се ли покачва? Както са казали хората, апетитът идва с яденето, но тази поговорка за нас не важи. Затова казвам, играем мач за мач, какво се получи.